Трите кабинета във Видинската езикова гимназия са реализирани по националната програма «Осигуряване на съвременна образователна среда» на Министерството на образованието и науката. Поредната придобивка на гимназията с преподаване на чужди езици, това са трите кабинета, които вече можем да кажем, че са в един завършен вид. Кандидатстването бе по национална програма на Министерството на образованието и науката във връзка с изграждането на природни кабинети. С изграждането на природни кабинети ние и в националната програма, разбира се, записано и това, което и ние поставихме като цели, да подобрим качеството на образователния процес на първо място и на второ място качеството на материалната база. И, както виждате, полека-лека в рамките на няколко години материалната база на гимназията наистина значително се подобри. Подобри се и не само отвън санирането, а и вътре първия, втория, третият етаж, паното, което се сложи. Изобщо гимназията придоби съвсем различен вид и от една невзрачна, неуютна сграда преди години сега се превърна наистина в едно много добро материално отношение, учебно заведение. Така че, освен с качеството на образователния процес, с което гимназията се слави от години, вече можем да кажем, че учениците, които идват, които са в гимназията, са наистина в една добра материална база, в едно топло училище и не само топло, а и одухотворено училище. А ето какво оборудване е било доставено в кабинетите в рамките на модул «Подобряване условията за експериментална работа по природни науки» на националната програма. Кабинетите, които разгледахте, това са кабинетите по физика, по химия и биология. И тези кабинети бяха направени с средствата, които бяха отпуснати по тази национална програма, около 48 000 лева, но не само с тези пари, а тук имаме и собствен труд, и от собствения бюджет доста неща се изразходваха. Тоест, постарахме се по всякакъв начин тези три кабинета да отговорят на съвременните тенденции в развитието на образователния процес. Във всяка една стая има изключително добри нагледни материали. Работи се с техника, която наистина от най-добрите, най-съвременните техники, с интерактивни методи, които могат да използват учителите и най-вече можем да се похвалим и с една прекрасна лаборатория, която липсваше до сега на учителите по химия, по физика и вече няма да говорим само за учебен процес в класна стая, но и с практическа насоченост, която ще бъде в тези лаборатории. Изобщо едно добро постижение и то отговаря изцяло на съвременните тенденции за образователния процес в страната, а именно развиване на STEM специалностите. При нас вече от миналата година започнаха профилите по химия и биология. Знаем, че много от нашите ученици кандидатстват медицина и вече ще имат наистина и една практическа насоченост в своята дейност. Кабинетите са снабдени с всички необходими нагледни материали, но същевременно използват и съвременните информационно-комуникационни технологии за осъществяване на учебния процес.